Здравейте, приятели! Тук съм, за да ви кажа топ 5 причини да си купите този страхотен футлендар за 2026 година. Гарантирам ви, че ще ви стане любим. Първата е, че във всеки един от всички 365 дни в годината ти можеш да разкриеш една уникална футболна история, един изключително любопитен факт от любимата игра. Второ, визуалният ефект е супер як. Местиш цветния филтър на датата и прочиташ факта за избрания ден. Трето, това е идеален подарък. За теб, за гаджето, за някой приятел, дори за шефа ти. Всеки един футболен фен би се изкефил на макс. Четвърто, ще изпиташ футболна емоция всеки ден, а не когато има мачове на любимия отбор. Дали у вас, дали на бюрото. Футлендар е навсякъде с теб и стои страхотно. И последно, изданието е лимитирано, така че не изпускай своя шанс да се здобиеш с Футлендар 2026 преди да се изчерпат количествата. Вземи своя Футлендар 2026 на footlandar.bg. Направи си подарък на теб или на някой друг, който ще се влюби в него. Радваме се цяла година!